85% е информацията, която той ни подава, която ние считаме за точна. Останалите 15% са така наречените халюцинации. И сега тук идва поне за мен парадокса, че много хора именно точно се взират в тия 15% и казват, не, аз съм демотивиран, за мен това не ми върши работа. Добре, къде остават 85%? Мисля, това не е малко. Все още изкуственият интелект не е 100%, но той ще стане. И тогава вече ще ни замени. Все още ние сме ни заменяеми. Но нашата професия ще се замени. Категорично отговорно го заявявам. Дизайнери, архитекти, дори адвокатите мисля, че бяха застрашени. Излезна една графика пепируда, в която само няколко сектора по проучване показваха, че няма да бъдат засегнато изкуствен интелект, като някакви аграрни култури, хелткера, нали, грижа за здравето, медицински работници и така нататък. Всичко друго ще бъде засегнато. И сега тук какви изводи идват към нас? Какво имаме да правим ние? Какъв избор имаме? Да се адаптираме. Ние нямаме друг избор. Трябва да се адаптираме. Вече много го направиха. Аз помагам за тази адаптация. Работя с много хора и много студия и професионалисти.